И здравейте, диваци, или Вегета, който както иска да се нарича. Аз съм Мелта Фадивака и днес започваме коленото оцеляване. Клипа ми нещо му стана и ще се опитам да ги съединя и с този и другия, ако имам време, нали, защото ме мързи да обработвам вече. Мисля скоро да се отказвам от YouTube. Ще се върна, когато вече имам компютър. И, да, чакайте, че има малко нещо така. Чупи ми това. Иначе, честит декември. Селце. Това сиете хубав, ако искате. Даже не ако искате, а всъщност ще го оставя долу в коментарите. В описанието, не в коментарите. Който иска, нека да играе на него. Мисля, че е само за телефон, защото аз имам проблем с компютъра и си го направих на телефон. На нормал сме. Казвам го, ако не съм събрал клиповете. Така. Ето откъде ще намерим сняг. Тук има ли чест? Не, но отваля го. Ако не намерим... трябва да има други леко. Лак. Дап. Лак. Голям лак. И тази купа. Нещо ли? Релиз. И тук не е като в... Добре. Също така това ще го взема. Два чифта бутуши. Здрасти, село. Голяма къща. Тук ще живея аз. Докато си направя моя собствена къща. На втория етаж. Всичко на ръка трябва да се прави. Добре, поне имаме храна, което е едно от най-важните неща. Имаме меч, което също не е лошо. Котка. Имаме и сняг, което е прекалено добре. Все пак света ни се казва коледно оцеляване. Какво е коледно оцеляване без сняг? Какво е Коледа без сняг? Нещо. Извън кадър ще пофармя малко сняг и в следващия епизод ще такова. Сега аз също да ви кажа ще се опитам до края да кажем малко преди Коледа всеки ден да има клип. Ще се опитам да качвам. И ако хора. Добре, ще ги събера, защото не искам селена промяна. И добре да разбрах, че съм от 11. Още един път, ако пилкне, ще ги съдя. Така. Лак. Прибираме тези работи. Правим дъски. Правим един крафтинг. Правим така. Правим така. Правим така. Правим така. Така. Арбе. Така. Знам, че не се правят изцяло дървени инструменти, но
Не се ще ми потрябва лопатата, ако искам сняг. Всъщност не ще оставя, защото трябва да имам лопати за сняг. Абе, защо аз чупих крафтинга, бе? Ще си тук, бе. Така, камбана няма да пипаме. Отивам за камък. Оп, камък. Пофармим малко за камъни инструмени с меч. Ще меч имам. То желязен. Си да го научках от първия път. Лак. Нещо толкова лагва, когато снимам или стримам. Между другото, стримове няма да има. Може би някога. По-натам. Ще кажа в канала. Обмислям да стримвам на компютър. Да играя Майнкрафт. Пишете долу идеи какво да направим тази година. От следващите епизоди на Коледното оцеляване. Защото нямам много идеи, но мисля... нямам памет. Но мисля, че ще бъде добра идея. Няма да го правя кой знае колко дълъг този епизод, ще е някъде около 12 минути. Защото нямам време да го обработвам, защото и нямам време да снимам много епизода, защото съм на онлайн обучение. Сега го пиша, имам свободен час и го снимам. Погладнях. Още един лак. И не в същия ден, който го кача. Може би по-късно ще кача и още клипчета. Няма да качвам, ама може би по-късно ще заснема още. Така вече ни трябва една камена лопата. Така. Нека да оставим дървените инструменти. Камъка, дървото, другата храна. Хляба ще го оставим. Не, дървото ще си го взема. Тези бутуши. Така, да ще подредя инвентара. Така. Подреждам си го, обаче храната ми е в едната ръка и другата ми е в инвентара на компютъра. И тази крава ще убия за месо. Да. Ще оберем всичко. Ще си направи къща даже, но за сега това е. Извън кадър някога ще посъбирам сняг от някъде горе и долу. Сега ще поизбия малко прасета. Арва бе, свиньо. Така. Това се става тъмън. Ще приключим епизода с спане. Между другото скина сам съм си го направил. Сега като си легнем ще го видите. През това време, докато се стъмва, ще направим още нещо. Бебето ми спи в леглото. Пачи малко.
За сега ето тук ще бъде печката. Нали, по-натам вече ще си оправям айтемите. Така, нека се пече. Айде, ставай. И да, ето ми го скина, горе да се вижда. Сега ще ви го покажа пак. Ето това е скина ми. Чакайте да махна потушките. И да, хора, това ми се да от днешния епизод. Пак лагна. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате с камбанка, за да не изпускате от следващите епизоди. А този стелян защо си легна през деня. Добре, ще приемам, че му се спи. Спи му се явно и ще е легнал през деня. И така, хора, ето така искам да изпраскате тази камбанка, за да не изпускате епизодите. И бай-бай.